Левия крак стои там отляво, десния крак газ спирачка. Да. Съм малко труден с всякакви сядани. Така, сега, левия? Левия крак там. Там, и газ спирачка. Да. П, паркинг? П е паркинг, Р е задна, неутрална, директно. Директно, окей. Да. Държим спирачката с крака, защото иначе няма ни позволи. И има едно като бутонче отпред. Така е, сме готови. Пуснете спирането и тръгването да го пробвате как. Мисля, местенето на крака, нали, да се избегне това недоразумение, че нещо липсва. Браво, бе, подкарай. Как няма подкарам? Аз трактор съм карал, че ти няма подкарам точно. Те съм на това. Ще само наред. Ако я пуснем да стака един, да се работи системата. Все остави. Опа. Между спачката. Все задно. Да. Още бутонче трябва да се. Готови сме. Камерата виждаме. Къде сме? Съберем. И тя е малко. Не съм карал никога автоматик, за първи път сега, но автоматик си е механично. И съм свикнал да ръчка. Докъде ми е тръсък? Там. Това, което сме заградили. Каква е стоимостта на това? От 55 до 96 е. Това са всички тези неща, които са сложени в него. Това е базово. 55 е базови автомобил. В смисъл, базови е всички системи за безопасност, като въздушно отваряне, ABS, спирачни асистенти, City Safety, Roll Control против преобръщане, против предплъзване, буксуване, климатици, L пакети, това са тези неща си ги има на най-ниското ниво. При Volvo системите за безопасност е стандарт, може да добавите само удобства. Мисля, да стане кожа текстил или само кожа, или там да сложим напрене на седалките, такива неща може да се добавят. Но безопасността си е стандарт. Много добре нагледа. Колко пълното е? 205. Така 250 набира да има време. Това е много добре. Дизел. Дизел. Право, без да имаш книжка, може да го караш това. Не ме карай сега да опитвам. Да, ти ще трябва книжка. Ето, така ще спрем. Внимай. Работи тази система направо. Пази. Задно. Така решено. Да. М на неутрално какво става? За тегляне, за ако стоим на едно място дълго време, да не работи на по-високи обороти. Неутрална. Индивидна свободна, така ще го кажа. Дълга е колата. Не мога да видя предницата, много ужасно. Назад, ако отиде така ще спре? Не. Не. Само да спирачка. Можем да се опитим. Шеф на Нефтохим транспорт Бойко Иванов ми чака. Да, сега ще се приключим. Мисля, че добре. Са представянето.
стоим тук. Да. Пак ми е Айде. направо. Книга си. Честито.